Сега ви оставам, за да видя Жорката какво ми е приготвил днес, Жорка. Здрасти. Здрасти. Какво правиш? Ами пак си прави игра на каймаци. Пак каймаци. Добре. Добре. Идеята е да се опитаме да направим един малко по-различен... едно по-различно мляко с ориз. Всъщност ще покажем един или два от начините, които могат да се подобри едно мляко с ориз. То млякото с ориз е толкова проста рецептичка. Сега аз съм избрал да си сложа зелени смокини, мога да се сложат банани, но за, става въпрос за... Добре, ти им вкуса му ли? Да. Правим си мляко с ориз и към него обаче, добавиш. Обаче, нали, зрителите могат да видят рецептата, има, има сметана в нея, масло и жълтък, нали, всеки си вика какво такова, нали, млякото с ориз, няма такива неща. Ага. А всъщност един от начините да го подобриш, да го направиш малко по-кремово е да замениш една част от млякото със сметана. И аз в случая, защото ще го направя вътре в един канелон да седи и ми трябва да е малко по-кремаво, ще добавя масло и жълтък, за да първо ще го обогати и второ ще го... Втечни леко. Да. Е, добре, така, жълтък, ти сложил и резенчета протокал ли е? Какво е това? Ами, по принцип, лимон... млякото с ориз си е френски десерт и винаги слагат ванилия, протокал, лимон и канела. Да, ние не слагаме, но по принцип се слага, става много по-ароматно. Добре, ванилията, добре, другите неща не знаех. Да. Канела сигурно... слагаме и ние отгоре посипаме, но ти сложил пръчица, с която го вариш. Сега, нали, турците го изгарят. В един град в Испания също го смесват за захар с канела и после го изгарят. Става много интересно. Добре, каквото не трябва да се забравя е, че захарта се слага най-накрая, иначе не се сварява. Иначе ориза не се сварява. Я виж ти, това не го знам. В последните 2-3 минути... Аз не съм правила никога мляко с ориз, просто защото не ми е сред най-любимите десерти, но иначе сега разбирам. С роза се получава много интересно. Може би турците, те готвят много с розова вода и... С роза става жестоко. И в... къде още? И в арабския свят се готви с розова вода. Така да, ние сме показвали тук как се прави каймак. Тук добави масло и добави и жълтък. И жълтъка, накрая вече в горещото, без да го вариш допълнително жълтъка, се дозготвя само от горещината. Само от горещината. И един от начините също да се подобри е да вземеш малка част от готовото мляко с ориз и да го пасираш. И после да го прибавиш за екстра кремавост. А, ти това си пасирал и слагаш допълнително. Точно така. И сега ще го представим атрактивно, то се е ясно, дено. Добре, с каймака... Да покажем още веднъж, това е много малко количество мляко, нали така? Да. Се слага. И на около 60 градуса той се формира каймака. Така съм си направил от картон едни... А, ето ти канелонки. Канелонки, да. Които съм ги увил с хартия за печене, защото... За не залепат. Да, за не залепат. Винаги се слага малко захар. Пудра захар, да. За да стане по-хрупкаво и, разбира се, сладко. Добре. И после... Само да кажа, защото много хора не обичат каймак. Тук вкуса вече става съвсем различен. Няма нищо общо с каймака и наистина е... Той е хрупкав и е много вкусен. Така да е, остава се да се изсуши и се получават едни канелонки. После сега... изваждаш само ролката и е готово, като така, поисъхне. Разбира се, това може да се използва за всичко. Може да се напълни с каквото си пожелаете. Да. Може някакъв крем с маскарпоне да си направите нещо друго. Но е ефектно и на мен ми харесва много как изглежда. Така, сега... аз съм си избрал зелени смокини. Много ми харесва с банани или с ягоди, но зелените смокини. Добре. Сега. Сега това ще ползваш млякото с ориз. Нарязал ги на ситно, Жорката, вие може да сложите нещо друго. Да, и сигурно и с пресни ягоди ще е хубаво. Пресни ягоди жестоко, като е сезон, жестоко, жестоко. Да. Така де, искам да кажа, че има живот след млякото с ориз. В смисъл, може да се подобри и да се получат доста интересни неща. Сега за презентацията вече може... Сега като е малко топло, нали, това е идеята да изтине. Като е така топло... Ще трябва да го покажем обаче, така че... Да, казваме, че трябва да изтине малко. Може би тук ще е по-течно, ли ще се разкашка, или какво ще стане. Ще е малко по-течно. Или ще разтопи канелонка. Ще стане красиво. Да се надяваме, че не. Да. Добре. Ето е сладката ни канелона, която... А, да не се счупи, ще го оставяме така. Да, ако искаш така... И тук държиш с пръста и хоп, готово. И така усещаш кога се е напълнило. Така усещаш кога се е напълнило, да. Чудесно. А това канапенце с симпатичност, какво си направил? Бисквитка ли е това? Бисквитка от канела, да, дал съм рецептата, зрителите може да я видят. Бисквитка от канела. Леле, колко и аз съм си направил един сладолет от канела. Винаги можеш да си използвате и сметанов или ванилов.
Да, чакай, че искам. Иво обича да пипам, докато... Да, не, просто искам да я завъртя от всякъде. Няма го онова нещо, дето ни се въртяха блюдата. Виж колко има красиво го, изглежда. Да. Има ли го? Да. Какво е това сега сладоледа, който си направил? Да, от канела. Сега, нали, винаги може от да си канела ли? От магазина може да си купите от ванилия, от сметана. Сега аз съм си направил от канела, то е много лесно, нали? Използвам азота, ей там съм го скрил отзад, сега няма си нужда да пушим. Щеш да е хубаво да пушим. Така, крайна сметка, каквото искахме да кажем, че има живот след нормалното мляко с ориса или с отляша. Много хубаво изглежда. Красота. Наистина голяма красота. За петък и идеалното мляко. Жорка, поздравявам те за тази рецепта. Наистина, наистина ми хареса. Много ефектно да сервираме днес или утре, да се постараем малко, да се поглезим вкъщи, не просто да сготвим нещо, а и да го сервираме красиво. Точно така. Да. Винаги трябва да се забавляваме, докато готвим. Сега гостите ми след теб са ценители на красотата. Ей. Оказва се, не само мислех си, че само на танците, музиката, но се оказва май, че и в кухнята се справят добре и са ценители и на красивите блюда. Уау, това чудесно. Защото тази седмица го гледаме в черешката на тортата. Наско Месечков ще бъде при нас заедно с прекрасната и съпруга Кремена веднага след рекламата. Е да опитам. Сигурно ще оценят. Няма как. Michelle, fight for that white gold. This one for them hood girls.